Хубаво е, че хората като ги дават по телевизията, може ли да ме чуят между другото горе участите? Това, което ще го кажа, искам и те да го чуят. Може ли да помоля да ме чуят горе? Чуват ме. Хубаво е, че хората като ги дават по телевизията, започват да си мислят, че разбират от нея. Това е много интересен синдром, който става обикновено, като снимат повече от три пъти. От тук нататък може да не ме чуват повече. Стояне, между другото, това се отнася и за теб. Четах ти един-два поста, които беше писал в Фейсбук. Аз не мога да ги чета често, защото да, нямам Фейсбук просто. Но сега ще забравим за това. Те са в добро настроение. Мисля, че повечето са леко почерпени, между другото, което е нормално, защото наистина след 2 месеца и 20 дни на всички им е дошло до тук и буквално поводят. Защо според вас, и тук искам да започна с Башар, две красиви жени, като изключиме сегашния театър, се обиждат по толкова махленски начин? Защото не се харесват. Те не... И сега това беше пак лицемерие, според мен. Естествено, че лицемерията са жени. Значи, мъж, значи простак, да, жена, значи лицемер. Чиято и страна да вземе, чиято и страна да вземе, накрая ние ще излеземе виновни. Да. При всички случаи. Защото те пак накрая ще кажат, а той как можа да каже това за нас? Нали, как можа? Но в интерес истината, те си имаха търкане още така по време на нашето хубаво предаване. Си имаха някакви стрелби. Въпрос е, че явно наистина в един момент изтрещяват след голям престой заедно. Яко се изтрещяли, и започва, че аз ще си кажа всичко, което ми е на главата, пък какво ще да става след това, защото ми е писнало, и почва да си плюят по камъчетата, както се казва. Защо, на какво се дължи тази странна реакция според вас, че сега изиграха този театър тези две дами? Майя. Ами, пълен театър беше определено. Мисля, че това, което си бяха казали преди това, си го мисля. Не, те не крият. Те по принцип не крият, че не се харесват. Обаче сега тази реакция е малко парадоксална и то е една седмица преди финал. Аз даже... Ами, може би иска да покажа колко са широко скроени, колко са интелигентни, колко са над нещата. Дали ще издържат като жена, как мислиш, дали ще издържат още 8 дни, особено когато се доближат на 2-3 дни от големите пари по този начин? Вече въпрос на интелект. Ако искат по някакъв начин да спечелят симпатията на зрителите, ще го направят. Просто ще... Те усещат, че... Ще се мобилизират нататък... максимално. Извинявай, че те прекъсвам. Те усещат, че почват да се дискредитират непрекъснато, вече от тук нататък, и сега почват да внимават с всяка на реплика. И смятам, че от тук нататък наистина следващите 8 дена ще внимават кой какво говори за другия. Обаче предполагам, че... Проститутка ще чувърка мозъка на Виктория, докато заспива, защото те част от нещата ги знаят, че си ги говорили една с друга. Но ми се иска да отбележа, че махленското поведение не е само между красивите жени. За съжаление, в Деня на Европа трябва да кажем, че махленското поведение е масово. И всъщност, мисля, че причината е, че менталитета рано или късно лъсва. Не знам дали ще успеят тези 8 дена да издържат. Обаче те сами себе си настървяват точно заради тъпото състезание, коя е по. Това. Мисля, че им прави... защото това е вариант за поведение наистина. Единият вариант е сега да се изпокарат 8 дни преди той финала. Той самото състезание. И да се наобижат още повече. Разбира се, след 3 месеца отдаване на едно затворено място, махленски елемент няма как да отсъства. Но, мисля, че биха спечелили повече негативи, ако сега се бяха изпокарали голе, или от този театър, който прави така, че обиди като тежи 70 кг, изглежда зле, тя е проститутка, змия, наркоманка и така нататък. Просто се правят, че не са им направили впечатление. Да, смятам, че театър е страшно глупав. И всъщност, не знам за останалата част от зрителите, но мен лично много ме отекчи. Беше скучен, беше предвидим, закачките с мъжете бяха плоски. Предпочитам да е по-интересно и те да са по-откровени. Те този кадастрон ли, не знам как се казва, си го приготвили без да знаят за видеото. То все пак, което това е крачка, съвпадение. Това е крачка напред след лексиконите едно време, ако са си правили. Вероятно, те са си били подготвили този театър без да знаят, че занимаваме с тях двете. Така, но беше прозрачно, така че ако продължат да го разиграват, по-добре да се изпокарат като хората. Ти с Виктория не се познаваш, защото тя влезе благодарение на това, че ти излезе. Но пък му успя да се запознае с Бориса. Този спор има нещо, което лично ме касае. Да. И не разбрах тези проститутки правят ли някакво намаление за хора с увреждания. Нали се пак като мене. Да. И ако да, нали да... И ако да, да се възползвам преди да съм станал отново нормален човек. Иване!
Иван, има въпрос към... Ако може да ги пита все пак, има въпрос, нали, защото... веднага, аз ви чух, да. Да. И аз човек все пак, нали? Добре, само сега ще помогна да ни дадат колегите да обрат дискотеката и да си задам въпроса. Долу е Стоян и с 5 пирона в кръка си. Той каза, че няма да си маха пироните, защото по принцип тази кост била слаба и сега ако нещо му се чупи в тялото, то това няма да е тази кост, където има 5 пирона, вече си има готова арматура. Но той пита тези, значи ще цитирам, тези проститутки, той седи човека така, за да е Патрис, така, и каза, тези проститутки правят ли намаление за хора с увреждания? И ако да, той ще се възползва. Той е Жоро, си го казвам. Отговорете му. Ще го губят, няма ти право. Просто му отговорете. Ще пуснете ли на Стоян? Не. Ама ти да не си сутеньора, бе, мен. Кой беше сутеньора? А те те нарекаха бе нещо така. Ама вие сте си избрали правилния мен. Добре, няма ли да дадеш на Стояна ванта? Човекът е се чупен крак. Ако му стане наполовина, може да плати наполовина. Ако не... Не. Добре, много благодаря, Стояна. Гледай, някакси ти стане на пенджове. Обичате обаче, което все пак не е малко. Добре, Иване, благодаря ти много. Ние се връщаме тук в Studio Live. Искам само да кажа, че аз имам късогледство, астигматизъм, освен това съм почти джудже. Предстои да видим голямата следваща битка, полетът на картицата, в нея имаше самолети, изскокваме с парашути, на кой ме се отвори или не отвори парашутът и остана ли някой във въздуха, ще разберем веднага след рекламите по TV7. Здравейте, след рекламите по TV7 гледате на живо от студиото на картицата. Тази вечер зрителите за последен път избират своя заподозрян. Може да участвате и вие, като изпратите SMS на 1744 с текст номера, на който отговаря вашия заподозрян за картица. Пишете номерата на 8-те зад гърба ми. А сега ще ви покажем и времените резултати. Само още една секунда. Колеги, моля да ги видим. Да видим дали има разместване между първите трима, които бяха Бориса, Ивайла и Георги. Не. Бориса дръпва още малко напред отново, 41%, следвано от Ивайла с 30,1 и Георги с 10,9. Очевидно Бориса и Ивайла ще спорят за това, кое е заподозрение на зрителите. Гласуването обаче продължава, така че гласирането може да се промени всеки един момент. 8 дни преди финала, 8 участници, както усетихте, напълно изплискали в последните дни, са останали в базата. Между тях има една картица и един победител в шоуто, но кои са те, ще разберем другата събота. А сега Иван ще ни каже какво ще гледаме. Колега.